Котката, ето котката в момента не подозира какво се случи. А да не си подая. Лезна, посрещни ги. Посрещни ги, Лиза. Новата прима за защото говориш безплатно с всички. Това е невероятно. Си при активиране на карта. Изиграли цава на 5 години. Виж, хич не интересува. Ето, Русица е над тези неща. Обаче не е уверен, като имам генгърците, е направо. Русица е над тези неща. Дома си беше легнало. Нека да се приобщи животно. А кой ма се приобщи? Не те интересува котка. Виж котката обаче каква тъга гледа. Да изглежда колко е дебела. Тоест прави се на скрачна, не е дрява. Айде леко, така. Малко да си дойде животин. Окей, като долу си е по-спокойно, прозорците отворени на хлад. Защо? Защото побъркана. Виж, че обича да е сред